Здравейте отново! Днес ще си говорим за процедурата по перманентен грим на вежди, устни и очна линия. И по-конкретно, как да се подготвим за процедурата? Има ли нещо специфично, което трябва да направим преди процедурата, което задължително трябва да имаме предвид? Преди процедурата не е добре да се пие кафе, алкохол, защото си има судоразширяващ ефект и може да има повече лимфа в процедурата и по-зле да се слага пигмента в кожата. Ние също имаме противопоказанията към процедурата. Ние ги имаме вече и ние изпращаме на вас да се запознаете и винаги чакаме отговор и с нетърпение ви чакаме на процедурата. Някакви медикаменти също не може. Няма нужда от това. Ние просто се правим процедурата. Тя е на много по-повърхностна, по-лекичка. Безкръвна е процедурата. Държа да отбележа. По време на процедурата се отделя лимфа, но това в никакъв случай не е кръв. Пигмента се нанася на много по-повърхностен слой от кожата и изобщо не се стига до кръвта. Много наши клиенти, които са били на процедура по микроблейдинг, ни споделят, че са имали такъв опит с кръв по време на процедурата и така държим да ви успокоим, че по време на микропигментацията не се случва това нещо. Също бих искала да попитам колко време е нормално да отнема една такава процедура. Нормалното време да успеем да направим всичкото, което трябва. Това е скица. Да построим скица, спрямо лицето на човека. Да направим самата процедура и плюс да направим някакви снимки, защото ние сме много щастливи, когато завършваме тази процедура. Отнема около 2-2,5 часа. Зависи от симетрията на човека, от желанието и има ли... Какъв резултат искаме да постигнем и има ли остатък от предишни процедури. Да, и за това 2-2,5 часа, това е абсолютно нормалното време, което трябва да отделите за тази процедура. Добре. Ако се правят няколко зони наведнъж, това скъсява ли? В смисъл, ако примерно веждите са 2,5 часа и устните са 2,5 часа, реша да ги направя заедно, това ще бъде ли по-компактно като време или пак ще бъде 5 часа? То пак ще бъде 5 часа, защото това са различни зони и има си по-специални неща за определената зона. Единствено, че трябва да се наядете, да не бъдете гладни преди процедурата, но кафе не. Да. Исках да попитам, болезнена ли е процедурата? Най-често клиентите ме питат. Всеки човек си има свой праг на болката, но аз предимствено работя почти без упойка. На веждите това е супер рядко използвам упойка. За устните повече, но пак е супер издържлива процедура, нямам проблем. В смисъл, абсолютно в границите на нормалното е като усещане. Разбира се, в момента, в който стане нетърпимо, ние винаги ви питаме по време на процедурата как се чувствате, винаги предлагаме да добавим упойка, но Алина иска да каже просто, че е абсолютно търпима, особено процедурата на веждите е абсолютно... Но който има такава нужда, така слагаме упойка. Да, слагаме упойка, разбира се. Да, ако се налага. За това? Да. Каква упойка? Първична, вторична, как се нанася? Инжектира ли се? Не. Това е първия вариант като кремче. Това е на повърхността, която още не е травмирана. И ако вече травмираме, влизаме в кожата, това е хелче. Една капчица хелче и край. Няма никакви инжекции. Такава вторична упойка, която прониква в кожата, тъй като ние вече сме работили на нея и абсолютно нищо няма да усещате от процедурата. Болката зависи от техниката на извършването. Да кажем, аз така си ползвам техниката, така че няма огромна нужда от голямо количество от упойка. Поносимо е всичкото. И заспиват момичета на процедурата много често. Устните могат да се подуват, защото травмирам, но веждите са след 30 минути топ. Да, абсолютно. И също държа да споделя, че
Аз съвсем скоро правих ретуш на веждите. Абсолютно веднага след процедурата останах в салона, продължих да работя. А изобщо преди няколко години, когато за първи път си правих и вежди, и очна линия, веднага отидох на работа. Аз тогава все още работех като стюардеса. Абсолютно никой не забеляза, че нещо съм си правила и не съм имала никакъв дискомфорт в деня на процедурата. Тоест, нито съм имала оток, нито съм имала зачервяване, нито някой нещо ми е казал, ма ти правила ли си или така. Тоест, разбира се, това пак е индивидуално, но в повечето случаи протичат така нещата. Това е съвременни техники. Да, съвременни техники, да, точно така. И няма нужда да си взимаш почивен ден, да си взимаш отпуска седмица, да се белят някакви кори, нали така. Той има си начин по-добре да си вземеш почивен ден и да се срещнеш с някои приятелки на кафе, защото ще имаш супервизия. Да. И исках да попитам, каква е вероятността човек да има алергия към пигментите, с които работим? Пигментите, особено пигментите, ти са хипоалергени. Но алергията, това е реакцията на организма и вие може да излезете навън и да от вятъра да имате алергия или от слънцето, или от водата. И аз да давам някаква гаранция да кажа ще имате или не. Аз не знам как ще реагира конкретно организма в конкретната ситуация. Затова от пигментите не, от упойката може би, ако човек има разположеност към алергии, аз работя тогава без упойки абсолютно. Да. Това и не е толкова боли. Може ли да се направи тест за алергия преди процедурата? Как процедира? Пак и нещо относително, защото в този момент може да бъде всичко окей, пак след 2 седмици или 1 седмица може да се случи. Никой не знае кога. Да, но по принцип е възможно да се направи тест за алергия. Да, разбира се, имаме си определени места, определена техника, както си правим този тест и после си следим реакцията и така си правим изводи. Да, което може да направите, като се запишете на абсолютно безплатна консултация при нас. Тогава може да направим и теста за алергия.